Здравейте, казвам се доктор Румен Велев и съм заместник медицински директор на втора специализирана АГ болница Шейново. Сега съвместно с Фемина Клуб ще ви представя накратко историята на нашата болница. Това е най-старата специализирана акушеро-гинекологична болница в България. Миналата година чествахме 75 години от нейното основаване. Тя е започнала първоначално като частна болница на доктор Темелков, след което след 1944 година е превърната в акушеро-гинекологична болница и така функционира до днес. Болницата има 200 легла, имаме 4 отделения, които са ситуирани в общата сграда на болницата. Последните 2 години болницата е на първо място в България по брой раждания. За миналата година станаха 4050 раждания, по-миналата година станаха 4102 раждания. В болницата работят около 60 лекари в 3 специалности: акушер-гинеколози, неонатолози и анестезиолози. В областта на гинекологията специализираме и залагаме предимно на микроинвазивните ендоскопски и оперативни техники. Разполагаме с модерно оборудвана ендоскопска операционна